Здравейте на всички! Аз съм Никола. Аз съм Никола, роден на 19 януари 2019. И днес ставам на 6 дни. Никола, преве на 7 дни. Малки Къде е бебчето? Ето го! Не! Не май, защо че го събудиш? Не, Мечо! Не! Дошъл стареца и казал на Никола: Никола, ти трябва да тръгнеш с мен и да намерим съкровището. Не мога, аз съм много малък. Мама няма да ме пусне. Не, ти не си малък. Ти си толкова смел. Ти си толкова смел, че си единствен в цялото кралство, който може да открие съкровището. Никола не се замислил и тръгнал с стареца да търси съкровището. След това трябва Никола вече да заспи, защото мама не знае какво да измисли. И ще му разкаже историята следващия път. Казвам ти, не ми се сърди, мамо. Не ми се сърди, просто трябва да го изям, разбираш ли. Сега ще изям и другия. Още малко, изчакай. Ще малко изчакай. Вау! Какво е така, мам? Ме снимате вие, бе? Бумбо. Ау, какво си сладки? О, боже мой. Първа разходка на Шуши. Първа разходка на Шуши. Разходка на Витуша.